когато се появи дъщеря ми, наистина всичко се преобърна на 180 градуса. Ти минаваш много, много на заден план. Има там едно малко същество, за което си готов наистина да дадеш живота ти. И няма да забравя с дъщеря ми. Аз я кърмех, бях по майчинство в третия месец и тогава моята шефка в един петък в 8 вечерта ми се обади и ми каза: Деси, в понеделник трябва да започнеш работа, да се върнеш. И аз казвам: ама аз кърмя. Тя казва: това си е твой проблем. Едно гушкане, случвало ми се да я гушна и тя оттам да тръгне да споделя някакви неща, които не съм очаквала в този момент. Той си е в мъжката енергия, аз съм си в женската енергия, чувствам се изключително спокойна до него. Като съм спокойна, мога да му дам тази подкрепа и тези криле, от които всеки един мъж има нужда. Това е разликата, може би, между успешните хора. Те успяват, дори когато нещата не се случат от първия път, да продължат. Какви са твоите качества, които смяташ, че ти помагат най-много в тези моменти? Знаеш ли, аз за добро или за лошо не съм амбициозна, но съм твърде отговорна и дисциплинирана. Това е и характер, вероятно, но и телевизията през годините, живия ефир ме е научил на жестока дисциплина и жестока точност. И така че съм страшно отговорна и когато поема един ангажимент, независимо какво ще ми коства, аз го гоня, дори понякога пренебрегвам себе си, само и само за да а, нали, удовлетворя желанието на другия човек, тъй като съм поела обещание. Така че, вероятно, през годините това ми е помагало, защото наистина никога нищо не е било на всяка цена при мен. Да, трудила съм се, винаги стараела съм се, но не съм била максималист, наистина. Мгм. Да, аз също вярвам много, Деси, в дисциплината, всъщност, че тя е много голям мерител за успеха, тъй като не просто да опиташ веднъж и два пъти, а човек целенасочено да продължава и да продължава да опитва. Да, и знаеш ли, вълшебната думичка може би е смисъл. Това съм го научила от моя съпруг. Общо взето, когато виждаш в нещо смисъл, ти наистина трябва да вложиш цялата си енергия и време и да се отдадеш на това нещо. И аз така, вероятно съм помадряла през годините, когато наистина има смисъл, се отдавам максимално. Днес наш гост е една жена, която България познава от години. Тя е на вашите екрани от може би 20 години, телевизионен водещ, журналист, майка на две деца, съпруга на президента Росен Плевнелиев. Това е Деси Банова Плевнелиева. В момента тя води тук и сега едно предаване за хора, истории и истински разговори, което знам колко много време и енергия й отнема. Днес обаче искаме да срещнем Деси като човек, жената Деси, майката, човека зад образа. И Деси, винаги изглеждаш много добре, но не само добре, винаги изглеждаш спокойна, уравновесена. А, Аля, благодаря първо за поканата и за хубавото представяне. Ами, знаеш ли, наистина съм такава. Не знам дали се дължи на зодията ми, на възпитанието или пък, не знам, опитвала съм се винаги наистина да балансирам, да съм уравновесена, да давам спокойствието, от което имам нужда всички около мен. Аз и знам, нали, дали винаги ми е спокойно. Не ми е спокойно, но някакси външно не ми личи. да, всъщност това беше моя много голям въпрос. И със сигурност знам, че има много висока цена, която се плаща за това нещо. Каква е според тебе твоята цена, която плащаш? Ами, вероятно, като на всички работещи майки, едно постоянно препускане, едно постоянно надбягване с времето.
Това да ти се иска да разтеглиш денонощието, ако може да не е 24 часа, ми да е 48 часа, но някакси съм организирана. Общо взето записвам всичко, което трябва да направя за деня и за предстоящите дни. И хично обичам, нали, когато нещата не се случват по план. Обикновено децата объркват много плановете, защото моята дъщеря, за разлика от мен, тя е на 15 години, но изведнъж решава, че сега в момента трябва да ми каже, че си е записала час за тенис, тренировка, нали, и аз трябва на секундата веднага да я закарам. Тя не може да разбере колко много други неща ме чакат и просто тия изненади не ги обичам, но пък винаги някакси когато има желание, нещата по един или по друг начин се наместват. Деси ти спомена дъщеря ти. Много ми е интересно, имаше ли нещо, което те изненада, когато стана майка? О, Относно знаеш ли, майчинството като роля. Диди, мога ли така да те наричам? Разбира се, да, разбира се. Благодаря ти. Ами, знаеш ли, имах приятелки, които бяха станали майки преди мен и ми бяха казали: Деси, живей докато нямаш деца, пътувай докато нямаш деца. И аз си казвах: стига глупости, какво толкова, но и наистина не им вярвах защо и въобще не можех да си представя за какво и да е реч. И всъщност, когато се появи дъщеря ми, наистина всичко се преобърна на 180 градуса. Някак си ти минаваш много на заден план. Има там едно малко същество, за което си готов наистина да дадеш живота ти. И всичко се промени. Тогава разбрах за какво точно ми говорят. А, После една приятелка ми беше казала: да знаеш, с две не е като с едно. И аз казвам: ама не ти вярвам, особено защото, нали, казват, където две, там и три, някак си ми се струваше, че не е чак толкова страшно, но наистина грижите, отговорността, разбира се, и радостите се умножиха по две, но трябва да имате вкъщи железна логистика, защото иначе просто няма как. Аз винаги съм работила, дори първия път, трябва да ви кажа, защото телевизията наистина е, как да ви кажа, хем е някаква невероятна магия, наркотик, от който не можеш да се откажеш, хем е страхотен стрес и няма да забравя с дъщеря ми. Аз я кърмех, бях по майчинство в третия месец и тогава моята шефка в един петък в 8 вечерта ми се обади и ми каза: Деси, в понеделник трябва да започнеш работа, да се върнеш. И аз казвам: ама аз кърмя. Тя казва: това си е твой проблем. И просто трябва да ви кажа, наявно съм била наистина за онова време, не знам, сега не бих поступила по този начин. Тогава наистина избрах да се върна. Слава Богу, се договорих да не работя плътно 5 дни в седмицата, но беше някакъв кошмар, защото аз не знаех ден ли е, нощ ли е, нали, тя плачеше, беше мъничка и така нататък. Но да, децата винаги са ми били приоритет и някак си работата е вървяла. Вече с второто детенце си дадох почивка и се върнах на работа на третата годинка. Да, Деси ти докосна толкова много важни теми, защото ние наистина като жени сме сякаш през цялото време между това да се развиваме, между това да правиме кариера и в същото време да бъдем с децата си. Може би наистина човек трябва да избере, може да движи двете неща, но трябва винаги да знае кой му е приоритета. Ти разказа, Деси, колко много се е променил живота за тебе с първото дете и за това, че ставаш майка, но аз си мисля, че живота наистина се преобръща още веднъж, когато получиме второто дете и се чудя за тебе. Има ли разлика между това да имаш момиче и момче? Как ги виждаш тези роли? Коя ти е по-лесна да управляваш?
О, повярвайте ми, разликата е огромна, поне при мен. С дъщеря ми, да, първо детенце, наистина нямаш този опит, тази рутина, пък и бях и по-млада. Треперех, разбира се, за всяко нещо, но с нея беше по-лесно, въпреки че и тя не беше от най-кротките. Някакси на 4 години, като стана, вече всичко беше по-различно, аз някакси дишах по-спокойно. Беше доста самостоятелна вече на 4 години, докато с малкия, вместо да ми става по-лесно, някакси ми става по-трудно, защото той е изключително палав, изключително на моменти така има свое мнение по въпроса, доста по-бунтарски настроен и не знам дали при всички момчета, но така като си говоря с мои приятелки, да, при повечето момчета просто трябва да им се повтаря за някакви елементарни неща, докато ги свършат, докато ги направят и вероятно и аз съм твърде мека и тук отчитам своята грешка. Не съм от тези строгите майки, които наистина всяват респект, но смятам, че пък не можем винаги само да им размахваме пръст, само да им викаме не. Аз се опитвам с разговори да ги науча нали, на важните неща, на някакви правила. И така с малки е доста трудно. Наложи ми се да играя футбол, да съм в някакви супер физически такива игри, да се катериме по не знам какви стени, само и само нали, да изразходва енергия. И знаете, момченцата са така по-залепени към майка си. И в последно време съм малко длъжница на дъщеря ми, защото по-голямата част от времето и вниманието отива към него. И така, но опитвам да балансирам. Всяка свободна минута пък използвам да съм близо до нея, защото тя е в по-трудна възраст, тинейджър, с всичките им проблеми на тая възраст. И така, не е много лесно, но пък едно невероятно приключение и предизвикателство. И смятам, че няма как да си една успешна, завършена, удовлетворена жена, ако не си майка. Така си мисля. Това наистина е много такава ключова роля в живота на жената. М, Деси, коя възраст до тук, дъщерята е на 14, коя възраст до тук мислиш, че е най-трудната в детството, в това да бъдеш майка на дете? Ами да, предизвикателство си определено, откакто тя влезна в пубертета. Не ми е много лесно, защото така започна да става по-лаконична, да изпада в различни настроения, да не споделя много. И си мисля, че трябва да намерим подход към тях. Една приятелка ми беше казала, категорична грешка е да й задаваш въпрос. Трябва да кажеш, струваш ми се уморена, струваш ми се тъжна и тя някак си трябва да започне разговора. Опитвам по всякакви начини. Най-вече наистина смятам, че по-скоро трябва да съм приятелка, да не съм толкова онзи авторитет. Разбира се, че тя трябва да има респект от мен, но да успяваме да си споделяме. И аз си разказвам много от моя живот, нали, за да има комуникацията, защото тя споделя, но трябва тя да го реши. Така че мисля си, че пубертета до тук при нея е една от най-предизвикателните възрасти. При малкия наистина нямаше лесно. Той като бебе си беше така доста, а, как да кажа, винаги най-гласовития. Още от болницата казаха, че той плаче най-силно. Винаги е бил много енергичен, така хиперактивен и до ден днешен. Надявам се наистина, че така скоро би трябвало да ми стане по-лесно. Казват, изчакай до 4 клас, сега е първи. Ще имам търпение. Истината е, че всяка възраст идва с нейните предизвикателства. И тък му си Така е. мислим ние като родители, че сме успели да намерим пътя към сърцето на детето и се появява нещо ново, нова възраст. И както каза Деси, много родители ще се препознаят в това.
Когато децата не станат тинейджери, когато не влязат в пубертета, това е наистина една много предизвикателна възраст за много от нас, родителите. Много ме е страх, така си споделяме с приятелки, че всъщност вече изкушенията на днешното време са страшно много. Всичките тези социални мрежи, а, вейпове, райски газ, алкохол, цигари и много така приятелки ме посъветваха, че трябва да я гледаме заедно два филма, български, които наистина променят съдби, ако, как да кажа, ако детето наистина се вслуша и вгледа, доза щастие и 1 грам живот. За сега дъщеря ми каза, че е разумна и няма смисъл да ги гледа, отказва ми, но пък аз продължавам борбата, защото наистина смятам, че тя е разумна, но понякога има, как да кажа, те самите няма да усетят, когато Да. някой в близкото им обкръжение или и аз не знам, трябва много да се внимава, така че тези неща много ме притесняват и постоянно говоря. Тя наистина за момента е доста разумна и се надявам така да бъде. Аз тук искам само да се включа, това е което не само като терапевта ми в личен план, което ми помага страшно много да се свързвам с моите тинейджери, понеже са трима, е това да отидеш с истински въпрос и наистина да искаш да видиш в момента какво правят, каквото и да е заниманието им, дори да не ни харесва толкова много, наистина да проявиме искрено любопитство, защото според мен те имат като детектори дали ние сме искрени или сме и малката доза фалш, те веднага я усещат и отказват комуникация, така че това е нещо, което според мен винаги работи. Благодаря ти Абсолютно имат, много. Да. абсолютно имат детектори, але както ти спомена. Те просто на момента усещат дали ние се опитваме да контролираме положението или по някакъв начин сме той, дето разпитва и задава хилядите въпроси. Или сме наистина този, който много искрено се интересува от техния свят и от техния живот. И когато Деси и аз, понеже съм минала през тези етапи на тинейджерството с моите деца, аз имам две дъщери, които в момента са на 18 и на 20 години, така че малко вече сме минали този период. Да. Но съм установила абсолютно същото нещо, което Аля спомена. Когато истински се интересуваш от това, без нашия осъдителен въпрос като родител. И много често съм се хващала в този капан. Уж искам да съм искрена, пък малко така искам и да контролирам. Тогава те се отварят. Даже някой път е нужно просто само да си помълчим заедно и тя да знае, че съм до нея. И тогава се отваря. Абсолютно те разбирам и аз дори съдя и по себе си, защото майка ми е доста контролираща, така доста строга винаги е била и аз самата се затварям, когато тя навлезе твърде много в личното ми пространство и твърде много въпроси задава, така че наистина опитвам се, знаеш, в този така забързан живот не винаги имаш такта, така, търпението, нали, но трябва да го проявяваме и наистина едно гушкане, случвало ми се да я гушна и тя оттам да тръгне да споделя някакви неща, които не съм очаквала в този момент. Тя се чувства свързана с тебе, тогава се отваря. И ти спомена, направи ми впечатление, Деси, когато говореше и за двете деца, и за дъщерята, и за сина ти, как за теб е важно, поне аз така го чух, как за теб е важно да по-скоро да имаш връзка с тях като подход, отколкото да си този авторитет или строг родител, който само със строгост постига някаква илюзия на контрол, аз бих го нарекла. Но това го чух някак си така от тебе и за двете дечица. Така го Ами, усетих. така е, пак ти казвам, аз мятам, че а, н-
самата аз като човек съм твърде мека и дори когато ми се е налагало да бъда строга, някак си не ми се получава. Така че наистина и смятам, че най-важното е те да ме чувстват близка, да ме чувстват приятел, за да могат да споделят, да имаме силната връзка и да знаят, че винаги съм там за тях, независимо какво им се случва и винаги ще ги подкрепя. А, Майка ми, както казах, е доста строга и така контролираща и да, вероятно това ме е направил човека, който съм и съм и много благодарна, защото можех наистина да тръгна по крив път, но пък ми е липсвало тази по-меката и част, нали, така, но тя не го прави нарочно, тя просто е такъв характер. Зодия Дева, те са винаги изискващи, винаги всичко трябва да е перфектно и няма как да й се сърдя. Напротив, благодарна съм и за всичко, защото именно на нея пък дължа това, което съм аз. Деси, толкова е красиво това, което казваш, защото всъщност точно това е според мен е магията на родителството. От една страна да приемаме и да разбереме родителя, който ни е възпитал. От друга страна тези модели, които ни се искало да бъдат малко по-различни за нас, да ги преобразим, някои от тях дори да щупиме и да продължиме по един малко по-нов и по-различен начин. И да, и докато те слушах през цялото време, си представях твоя някакси вътрешен свят. От една страна желанието ти за дисциплина и всичко да е подредено, нали, да върват нещата и структурата, и от другата страна как наделява всъщност любовта и желанието да си близка с децата ти. И точно това е най-истинската работа, която всички ние имаме да направим като родители. Така е, благодаря ти, наистина. Старая се и с всички хора около мен, винаги да, ако мога да помогна, защото смятам, че тази хубава енергия, тя винаги се връща към теб. Няма как да си лош, да си злобен, и да очакваш да ти се случат хубави неща. Просто вярвам, че енергията към теб се връща такава, каквато ти я излъчваш. И аз наистина живеем в луд свят, мога да го кажа, с много хейт, много разделение, с войни, виждате, за съжаление, с някакви страшни а, и катаклизми, и катастрофи, и въобще, за съжаление, лошото е навсякъде около нас. Така че аз обаче продължавам да вярвам, че някакси доброто побеждава, че рано или късно наистина тази хубава енергия се връща. Виждате, ето и Евровизия го доказва, нали, някакси Дара изгря над хейта и постигна много и сега пък и се връща много любов. Така че имаме нужда от хубави неща, имаме нужда, нали, казват, че дори на най-големият ти враг, като му се усмихнеш, някакси ти го парираш, той това не го очаква и абсолютно безпомощен. Ако тръгнеш да му отговаряш със същата лошотия, някакси още повече това става като една лавина, докато като го се усмихнеш някакси, той света ти се усмихва на теб. Аз наистина не само го вярвам, а съм го изпитала през годините. Аз се радвам, че споменаваш Дара, защото буквално в петъка, когато не ни се получи записа, всъщност имах такава експлозия, толкова голяма еуфория и толкова вяра в Дара, че явно експлодираха и технологиите ни. Така е. Дейзи, понеже говориш за позитивното, за положителната енергия и имам възможността да ви познавам с Розен, и това, което много ме е впечатлило в наблюденията ми, е, че вие много изключително добре си партнирате и всъщност, да, той е един много заед мъж с много отговорности и задачи, но той възприема ролята на баща много сериозно и е вътре в нещата. И много ми се иска да разкажеш малко за това как и осъзнато хората могат да градат ценности, защото на мен той ми изглежда, вие и двамата ми изглеждате като хора, които
осъзнато градат ценности в децата си. И това е нещо, което не бива да се случва просто е така, а някакси да му отделиме време и пространство да го видиме. Ами, много ти благодаря. Да, наистина, знаеш ли, аз докато преди да срещна Росен, някакси си мислех дали наистина е възможно човек да срещне сродната си душа, дали това не е някаква иллюзия. Но такова кликване и пасване се получи при нас и като ценностна система, и като начин на мислене, и като приоритети, като всичко, и като характери. И някакси наистина той си е в мъжката енергия, аз съм си в женската енергия, чувствам се изключително спокойна до него. Аз пък като съм спокойна мога да му дам тази подкрепа и тези криле, от които всеки един мъж има нужда. Много съм благодарна, че въпреки всичките му пътувани, ангажименти, задачи, той винаги намира време за всичките си деца и някакси се опитва на всеки един от тях да дава необходимото внимание, защото те са в много различни възрасти. Най-големия му син е на 24 години, средният му син е на 18, малкият е почти на 8, ще стане октомври и със всеки намира подхода и начина по който да разговаря и изключително много съм щастлива и така някакси а, взаимно се допълваме и аз, понеже пък съм дете на разведени родители, може би това ми е било винаги мечта и така болна тема. Искала съм аз да имам едно здраво семейство и наистина се старая и аз каквото зависи от мене да давам тази любов, нежност и на децата, и на Росен. И наистина смятам, че това е много, много важно. И знаеш ли, тук се сещам едни думи на Маргарита Михнева, светла и памет. Тя преди много години беше и в Нова телевизия. Аз съм била, може би, на 19 години. Точно започвах там. Тя беше голямо име и ме попита, нали, много си красива, какво учиш? И аз си казах, в момента се дипломирам, магистратура, международен туризъм и тя така някакси с лека ръка каза, знаеш ли, няма никакво значение какво учиш, важното е за кого ще се омъжиш. Аз бях много шокирана от тези думи, не можех точно да я разбера, но знаеш ли, може би наистина е била права, не толкова с какво се занимава съпругът ти или каква му е длъжността, по-скоро е важно какъв партньор, каква душа, какво сърце ще имаш до себе си, защото оттам нататък зависи и твоето спокойствие, и твоето развитие като професионалист в кариерата, защото ти ако нямаш спокойствието в къщи, любовта, подкрепата, няма как да си успешен нито като майка, нито като професионалист. Така че той наистина на първо място ми дава изключително много спокойствие и любов, от които всяка жена има нужда. И някакси то реципрочно се връща и всеки вкъщи знае си ролята, така да кажем. И наистина всеки ден благодаря за това, че срещнах този човек. От толкова те си красиво го каза и толкова много пасва на моите виждания, защото да, ние можем да бъдем много силни жени, може да се занимаваме с какво ли не, можем да носиме толкова много мишници под едно или под много рамена, не знам, Да. но всъщност, ако една жена не се чувства сигурна, и ако една жена не е подкрепена и няма партньор, според мен нейната сила става много по-малко. И в този свят, според мен, е изключително важно да разбереме, всеки да знае своята роля. И това изключително много ме впечатлява в тебе. Това е силата на жената, да може да си притежава женската енергия и да знае от какво има нужда. Да, Така много е. красиво. Така е, така е. Дано наистина с днешния ни разговор бъдем полезни на дамите и наистина пожелавам на всеки да срещне този човек, който е неговата половинка.
Аз те си имам един последен въпрос към тебе, тъй като ти си човек, който дава толкова много, дава на децата, на партньора, на света. М, Какво? Искам да дадем нещо на теб. Защото мисля, че това е единственото нещо, което пропускаш понякога. Какво би правила Деси, ако има всичко? Какво е нещото, което ти доставя най-голямо удоволствие? Какво би правила, ако имаше всичкото време на света? Как би обърнала внимание на Деси? Много ти благодаря за този хубав въпрос. Знаеш ли, аз последно време наистина, ставайки ми по-трудно и в работата, и с децата си, казвам, ох, трябва да намеря време за себе си. Дори ако щеш, трябва да отида на някакви профилактични прегледи. Много е важно всяка една жена да обръща внимание на себе си, защото ти, ако физически си добре, ако си в добро здраве, ти ще можеш да се погрижиш и за всички хора около теб. И наистина имам нужда от това време за себе си, да отида на някакви профилактични прегледи. Аз много обичам да правя йога. За съжаление, съм супер несериозна. Обичам да се разхождам сред природата, да се виждам с приятели, да танцувам. Тези неща малко ми липсват наистина и някакси ми е станал дори твърде голямо лукс да се видя с някоя приятелка. И си казвам, ох, трябва да спра с нещо, трябва да... Примерно съм си казвала до тук с телевизията. Да, обаче само при мисълта, че едни 2 дни ще си почина и на третия жестока липса ще усетя. И някакси мисля си, че скоро няма да се случи това, поне от моя страна. Ам, Вероятно, лятото ще е моето време, когато ще сме така на по-топло, сред, нали, близо до морето, на пясъка, нали, където човек може да се заземи, да прочетеш една хубава книга. Така че, но аз, ако имам твърде много време за себе си, без хората около мен, няма да съм много щастлива, така че си пожелавам чисто семейно да имаме повече време за пътувания. Това също е нещо много зареждащо. А, така, моят съпруг много пътува и винаги ме кани със себе си. За съжаление, мога да си позволя някакви по-кратки пътувания. Тия по-дългите пътувания няма как, защото аз всяка седмица трябва да имам готов материал. Пък и двете деца, майка ми много помага, но вече е на 70 и така не смея да й го причинявам за твърде дълъг период. Деси, сигурна съм, че много жени се препознават в това, което разказваш. Просто предизвикателството е голямо. Как да сме и майки, и професионалисти, и добри партньори, и съпруги, и да сме навсякъде, и да И да намерим време за изглеждаме себе си, добре, и да... защото Да. да, това отнема време също. Да, и да изглеждаме добре, и да се погрижим за себе си, защото това е толкова вярно, което каза, че няма как да дадем на другия нещо, което нямаме вътре в себе си. Ако, нали, ние сме недоспали и не се чувстваме добре, как, нали, да дадем най-доброто от себе си? А много от нас, като майки и професионалисти, забравяме точно това. Това, което чуваме в самолетите, сложете първо вашата маска и после на детето до вас. Просто го забравяме и даваме приоритет на всички останали. И ние сме последни. Въпросът е как да намерим тия микромоменти в живота ни, които ни зареждат. 5 минути Така. йога, пет М. минути кафе сутринта на спокойствие или каквото и да е било. Така е, така е. Трябва да отстояваме наистина това време за нас, защото ако ние не се погрижим, нали, някак си няма кой така да го направи вместо нас по най-добрия начин. Баланс, тази вълшебна думичка, баланс, така си. Баланс. Точно така. И много майки, с които разговаряме, усещаме някой път и това разпокъсване на вътрешно разкъсване, малко като вина. Нали, ако се погрижа за себе си, пък не съм с детето или с семейството, чувствам ли се виновна? Има ли го това при тебе? Аз да ти кажа, по-скоро не, защото аз смятам, че давам наистина много
и по-рядко си позволявам така за себе си. Успявам да съм на всичките места за сега и съм си казала, че наистина ако работата ми започне да ми взима повече отколкото ми дава, наистина трябва да сложа стоп до тук и да приоритизирам и да сложа семейството на първо място. За момента наистина смятам, че съм успяла на всички фронтове да балансирам. Дай Боже да сме живи и здрави и така да успявам да се справям, но наистина отговорността, дисциплината, доброто подреждане на приоритетите смятам, че е ключово. Деси, благодарим ти. Много мъдрост има в тебе. Аз ви Благодарим от благодаря. сърце и частичка за тебе пожелавам. Частичка внимание и за теб, но да, мисля, че баланс е точно това, което търсим всички ние. Аз ви благодаря, беше ми изключително приятно, много зареждащо и вие сте прекрасни. Продължавайте така да ни радвате с тези вдъхновяващи разговори. Благодаря сърдечно. Благодарим много, Деси, за това, че ни позволи да видим жената зад образа и за този много, много изключително приятен разговор. За мен беше удоволствие. До нови срещи!